Сещате ли се за играта, която може да играете, когато нямате интернет? Да, това е Dino Run или бягащия динозавър, който се появява в Google Chrome, когато нямате интернет. Можем ли да казваме Google Chrome? Добре. Нека днес да си я направим, само че в джобен формат. В този епизод ще ви покажем как можете да си направите собствена джобна игра с помощта на няколко неща, които може да купите от местния магазин за електроника и с малко програмиране може доста да се забавлявате, когато пътувате или нямате интернет. Нямате дори и компютър. За целта ще са ни нужни бутон, малка батерия, малък дисплей, USB с малка платка за зареждане на батерията и Arduino Nano. Също така ще ни трябва и компютър и един USB кабел. В проекта ще включим и един малък бъзер, който можем да го програмираме и да издава различни звуци. Нека да започнем с първата стъпка и да запоиме Arduino Nano-то, като това, което първо ще направя, да запоя батерията към платката за зареждане и след това да ги свържа към Arduino Nano. Много е важно да спазваме пиновете на Arduino-то. Разпоявам кабелите, понеже Arduino-то вече сме го ползвали за друг проект. Това е модула за зареждане на батерията на цялото устройство, който е с Type-C. Ето тук се вижда. Запоихме батерията към платката. Сега в момента батерията ни се зарежда. Това, което правя най-често е да си намажа краища на кабелите и калайдисам, понеже много по-лесно хваща калая към кабелчето. Това е пина, който е за граунда или минуса на платката. Ползваме черен кабел за минуса и червен кабел за плюса. Ще се опитам да ги отрежа горе-долу да ги отрежа на едно и също разстояние, да са еднаква дължина. Запоихме го и Arduino-то светна. Това означава, че Arduino-то вече работи. За да програмираме Arduino-то ще ни трябва и софтуера, който е Arduino IDE. Абсолютно безплатно. От сайта си го сваляте, инсталирате си го и можете да програмирате всякакви различни устройства. Предварително кода вече съм го написал и това, което ще направя сега е само да го кача. Тук ще ви покажа в кода някои части, като ето това всъщност е мелодията, която в последствие, когато стартираме самата игра или се блъснеме си динозавъра в препятствието, устройството ще ни издава звук, така че тук е една част от мелодийката. Също трябва да добавим едно копче, с което ще можем да спираме и да пускаме играта, като за момента това ще ни свърши работа. Не от най-красивите и най-малките, но работи. Нещо много важно, което добавяме към нашия проект е ето това. Това е диод, който ще ни помогне да спрем тока от платката към батерията, така че ако сме пуснали устройство да се зарежда и в същото време го включим да го програмираме, да не презаредим батерията или да прецакаме платката за зареждане. Има такава вероятност. Що такава? Тикъв диод изпълниш. Ето, ключа работи. Включваме Arduino-то, изключваме Arduino-то. Диода го запоихме директно на пина, който е за 5 волта, за да ограничиме презареждането на батерията и да не прецакаме платката. Добре, кода е качен.
захранването към платката е свързано, да започнем да сглобяваме останалите части. Какво ни трябва? Дисплея, бъзера и бутона. На дисплея имаме 4 пина, захранване, ground, 2 кабела, които са за информацията към дисплея. Първото, което ще направя, да отрежа 2 кабела за захранването на дисплея, които ще бъдат пак черен и бял. Къде ме отидаха резачките? Режем. Знаеме процедурата вече. Оголваме върховете на кабелите. Не са зъби. Едно време, като нямаше инструменти, делехме с зъби. Захапваш го и кинеш. Код Доди. Това единствено си краищата. Така. Имаме ground. Това е захранването. VDD. И тези двата пина са за информацията към дисплея. Започваме с първия кабел ground. Следва захранването на дисплея. Следващите два кабела са за информацията и тук ще използвам цветни кабели. Един жълт и един зелен. Изглежда малко гадно, но клечката за уши или тампона върши супер добра работа за по-прецизно намазване на флюса. Не забравяйте да си почиствате върха на поялника. И запояваме цветните кабели. Ако имате предпочитание кой къде да седи, поете си ги, както вие решите. Аз ги запоявам, както дойде. Сега трябва да свържем кабелите на дисплея към Arduino. Отваряме си компютъра и виждаме кой кабел на кой пин трябва да отиде. Единият вариант е да го видите от кода. Крайният пин, който е SDA, отива на пин A4, който е на платката. SC-като отива на пин A5. Черният кабел отива на минуса на платката. Това ще стане тук една плетеница от кабели. Идеята е, когато пуснем захранването, да захраним както платката, така директно и дисплея. Да видим точно какво ще се случи. Тръгна платката, тръгна дисплея. Щом имаме картина на дисплея, значи сме го свързали точно както трябва. Но, за да играем, ни трябва бутон и за да имаме малко по-добро преживяване, ни трябва и някаква мелодийка. Следва да свържем бъзера и най-накрая да свържем бутона, за да можем вече да си играем на играта. Бъзера, вижда се ето от този край, че има едно кръстче или плюс. То обозначава кой от двата пина е положителен, кой е отрицателен. В случая този пин е положителния, този е отрицателния, негативния, граунда, може да го наречем по много начини. Граунда всъщност го свързваме пак към неутрала на батерията или на Arduino-то, а пък положителния край го свързваме към определен пин на платката, за да може Arduino-то да ни подава сигнал към бъзера. Мисля да преизползваме от тези кабелчета. Предварително са калайдисани, така че ще ни улесни спояването. Казахме положителния първо. Проверяваме дали са споени добре. И сега трябва да ги свържем към платката. Изключваме го. Проверяваме си пина, който е за бъзера. Бъзера го свързваме на пин D3. Това е ето този пин. Така, D3 бъзера е свързан. И сега остана бутона. Айде. Син кабел и
черен кабел. Имаме 4 края на бутона, 4 пина от двете страни, като когато натиснем бутона, се свързват горен десен с долен ляв. Това нещо може да го проверите с помощта на мултицет, като го завъртите на функцията за контакт или връзка, което означава, че когато двата края на мултицета се свържат по някакъв начин, дали ще е по този начин или по този начин, устройството пищи, така че закрепвате го по някакъв начин на единия край, на другия край и натискате бутона. Това означава, че когато натиснете бутона, тези двата края се свързват и така Arduino разбира, че бутонът е натиснат. Вече съм сигурен кой с кой край трябва да запоя, така че мога да пристъпя към спояването. Ето така. Бутонът трябва да отиде на пин D2, който е ето тук между тези двата кабела. Другия край на бутона отива на граунда. Така, всичко е свързано. Виждате как изглежда прототипа на нашата игра. Не изглежда много добре, но пък си имаме джобна игра, която собственоръчно сме си я сглобили и направили. Изглежда доста яко, мене на кеф така. Последната стъпка, но не по важност, е да я включим и да си поиграем. Ако искаш да видиш тази игра абсолютно завършена в кутийка, пиши в коментарите. Какво да пише в коментарите? Искам кейс за динозавъра. Ако имате интерес да видите това завършено в 3D принтирана кутийка, готово за игра навсякъде, пишете в коментарите. А сега я включвам. 3, 2, 1. Тръгна. Ето. Press to start. Натискам. Уи! Game over. 2 подскока направих само. От първия път сгреших. Работи. Най-много в цялото устройство ме забавлява бъзера и мелодията, която излиза от него. Всъщност това е RTTL Song или Ringtone Text Language, което означава на български текстово базирана мелодия. Нещо такова, която е разработена технология от 90-те години от Nokia. И всичките Nokia, които си спомните от едно време старите, имаха подобен звук. Да, такъв тип мелодии и програмиране на мелодии са разработени от Nokia, така че мене много ме забавляват. Има супер много библиотеки с различни популярни песни, които са в този вариант на мелодията, като мелодията вече може абсолютно по ваше желание да си я смените. В моя вариант е нещо от Супер Марио. Ако съм ви излъгал, кажете точно от какво е мелодията. Това е мултицета. Забравя съм го включен и ми напомня да го изключа. Ако ви хареса цялото това нещо и искате да го видите сглобено в кутия, напишете го в коментарите. Аз трябва да благодаря на Phone Studio за много якия сет, за много хубавата картина. Не забравяйте, лайквайте, шервайте, пишете долу в коментарите, харесало ли ви е, не ви ли е харесало, последвайте Phone и айде чао! Аз отивам да си играя на динозавъра.
Давай, Тошко, давай, Тошко. 18. По-добре от 0.